Здравейте, хора! В момента ще играем Грани. Нека да почваме. Ето, хора, ставам. Няколко години. Играл съм на това джира. А в момента искам да пребия отбор. Искам да игра. Много е не чак толкова страшно. Аре, къде е дивата баба? Чакай ли гласа? Абонирайте се за канала, лайк! Втори ден в къщата на батката. Трябва да издържа 5 дена. Е тая! Не бе! Да се преби! Трети ден! Още 2 дена, ако умра. Не ме получи, да кажа нищо. Преби. Целият екран изкрил. Не знам какво се случи. Та баба седи отпред. Тя ще отпред. Тя си отпред. Не знам, та игра колко е такава, не знам. Това е. Да, но тя си отпред. Кой е грязно? Кой е? Хората го умират. Не могат да ви кажа нищо. Направо ме уби. Тихо! Хора, така. Тя си упрета. Това не е добре. Това верно не е добре, хора. Пишете долу коментарите, че не е добре. Глед, тая неприлична къща, да. Тя стои пред хора. Тя стои пред момента. Сега ще седя през столите. И от някъде бабичката. Айде, убивай ме. Кой си играе? Не! Абонирайте се и сега ще видим. Остава? Абонирайте се, чао!